Двумилионната пътничка получи много подаръци, сред които куфър, бутилка вино, торта и букети с цветя. Каролайн е държавен служител. Решила да почива с дъщеря си у нас. Well, now I've seen all this lot. Brilliant! What have you heard about Bulgaria before you came here? Friendly people. Каролайн отпътува с лимузина до хотел в Слънчев бряг. И докато тя се наслаждава на ваканцията си, от летище Бургас отчетоха спад от 9% на пътникопотока през това лято спрямо миналото. Доста трудно започна туристическия сезон и това намаление на пътниците от месец май до месец август по някакъв начин беше компенсирано. Дори от средата на август мога да кажа, че сме на нивата на 2014 година. Спадът на туристите от Русия е около 24%, от Германия 12%. Ръст има от страни като Полша и Чехия, съответно 22% и 11%. Израелците са били с близо 25% повече, като 200 допълнителни самолета са кацнали оттам. Since we are operating the two airports, and between now, end of season and the start of the next season, we will invest another 4 million lever for some infrastructure improvement projects. От 1 септември пътниците на летището се проверяват с така наречените експлозив трейс детектори.